fosse porazničen ti. Ела към бибика, би ми применела. Нали си най-добрата, казваш любовта. В тебе влюбва ли се много всеки ден? Ами добре, тогава пробвай се с мен. Ела хабиби, хабиби, применела. Да си намериш майстора в любовта. Ще ти запазя стая още от сега. Там в хотела на разбитите сърца. Още първия ден ще си удобомен. А беше свикнала съвсем мъжете след тебе да ходят, да ти се молят. Създаваш им проблем.